Все по-рядко е напоследък играли Кадино. Точно той не беше в групата за последния матч с Славия. Джевата Елджимили стреля с левия крак. Неточно изпълнение на Джевата Елджимили. Видя вратата на съперника Джевата Елджимили. Без паса му да преминава през халфовете на сините. Страхотна скорост от Петриз в наказателното поле. Пада Жереми Петриз. Решението е за аут. Жереми Петриз изпревари футболист на Лудогорец. Въпросът е има ли контакт между коляното на Сон и евентуално препълване в гръб с Жереми Петриз. Дали французия не преплете сам краката си. Лудогорец изиграва с притежанието и разменя няколко добри паса. Петровски за Руан Круз. Ще стреля Круз в близкия гал. Лудогорец повежда. Ето тук е момента на паса и първоначално без топ кадър. По-скоро засадата изглежда покрита от Келен Вандеркап. Автора на 6 гола Яков Петровски за момента добавя негов съотборник. Куелта неистрено, Елтан леко изпълнение, спасяване на Пат, корнер за Левски. Удара беше точен, така че Серджио Пат трябваше да се намесва. Уелтън за Джевата Елджимили. Остро подаване от Джевата Елджимили. Много хубав, много остър пас от Джевата Елджимили. Моментално изпрати топка по тревата към Рикардиньо. Мал шанс за бразилеца. Основната му конкуренция за изпълнението на тези корнери е извън терена. Удар към вратата на Серджио Пат. Аут. Хубав извеждащ пас за Фон Витри. Руан Круз очаква подаване. Удар на Фон Витри. Спасяване на Пламен Андреев и Ягов удар за Орлите. Тогава се справи. Прави го и сега. Не този е предпочетен от Николай Костев, а обратния. Руан Круз. Добър шанс за Орлите. Руан Круз през Пламен Андреев и чистване на Хосе Кордоба. Много рискован пас към Келен Вандеркап. Той не беше прецизен в своите действия. Винаги се чудим какво ще прави Уелтън. Разнообразен в своите действия. Стреля Уелтън. Да, този удар е точен. Спасяването за Серджио Пат не е чак толкова сложно.